Това е нов клип. Пак някакъв проблем ми даде, извинете много за това. Не съм снимал. Как така? Не съм снимал. О, сами ме измъква. Хора. Сега няма измъкване, ще трябва да купай. Да събера това, да мога да излезна. Това казва, че не мога да взема айрон. Да, ще ни трябва. Толкова ще ни стигне. 33. Стигнем. Окей. Да си излизаме. Взехме си едно голд и 10 айрон. А приятелите ми викат, че читвам за айрон. Все едно не мога да си изкопая една мина. Аз да не съм като тех читър. Сам на креатив играят. Единствено Атанас Вардев и ProGamer BG не читват. Сам с тех съм играл и не са читвали. Сега вземе само тук голда. Червен камък, някой да напише в описанието какво мога да си направя. Имаме 29 гол, едно голд и 29 айрон и едно голд. Кофи. Имам неща. Викам си направя една фермичка. Да излезнем. Абе не бе. Съберем семена. Окей. Умълчах се нещо, защото няма какво да говоря. Затова. Иначе ще да ви кажа нещо. Няма за какво. Задавайте ми въпроси в това. В коментарите. Аз ще снимам клип как отговарям. И хем ще играя. Хем ще ви отговарям на въпросите. 23 стигат. Това ми пречи. Ще направим гъбена суп.
Защото тук има много гъби, аз съм ги чупил и имам стак некъде. Да, един стак имам. Ето аз на всекъде колко гъби чупих. И съм си рекла, ще си направим гъбена супа и се забравям. Тук. Викам да ни е фермичката. Така. Не, много е малко. За да е по-голем. Така е хубаво. Гъбичка. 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 Заклещих се. Не. Точно. Ми стигнаха оград. Не, бе! Тук ще направим хора. И мисля това да отклипа. Абонирайте се, харесвайте и чао!